И здравейте хора, това е една survival мапка, jump мапка по-точно. И тук ще минавате джампа. Ето аз сега ще го мина. Много ми е лесен на мен. Все пак аз съм го правил, но чакайте само малко. Че ми лага докато правя клипове. Това няма да успея. Май да го мина. Ето, казвайте лага. Така. Ах бе. Така, спирам за малко. И ето вижте докъде стигнах. Защото не мога да се бавя хора, а клипът трябва да не е дълъг. Мале! И ето пак се върнах до тук, но докато аз не снимам, не ми лагва. В момента лаги! Ой, ще чакайте. И ето пак минах до тук, но сега ще умра. О, минах го. И това е джъмпът и това беше начало.